Над 500 души тръгнаха на шествие от паметника на Незнайния войн, където политици и обикновени хора поднесоха цветя пред мемориала. Поведоха го военно-инвалиди и представители на световната инициатива Безсмъртният полк, които носеха портрети на свои родственици, дали живота си в антифашистката борба и по време на Втората световна война. Празничното шествие се отправи към паметника на Съветската армия, за да поднесе венци и цветя. Празника уважиха посланника на Руската федерация Юрий Исаков, както и парламентарно представени политически сили. Най-главното в този ден е да помним, ниско да се поклоним и никога да не забравяме подвига на нашите предци. В България разделението между хората води само към регреси назад. Имаме национален интерес, патриотизъм, на който да стъпим с уважение, с респект. Особено към тези хора отпред, към ветераните, към онези, които са дали и усилия, и живот за доброто на страната ни, на Европа и на света. На този ден Европа се е обединила, прогресивна, демократична Европа се е обединила, разгромявайки кафявата чума, разгромявайки фашизма. Разбира се, след това е имало дефекти, след това имало отклонение от идеите на онези, които са осъществили този акт, но аз мисля, че той ще остане с много ярки букви в световната история. Трябва да дадем почетта си към тези, които проляха най-много кръв, за да може сега днес да има евробюрокрация, скъпоплатени чиновници в Еврокомисията. Те просто нямаше да ги има, или ако щеше да ги има, щяха да носят лента със свастика на, например, представете си господин Юнкер или господин Оланд с една такава лента. За ветераните от войната днешният ден е изключително емоционален. Какво е днешният празник за вас? Много нещо. Загубил близки хора. За мен е чест и гордост, че съм се грижила за здравето на най-силните, на най-смелите защитници на небето, летците и най-красивите. Днес е голям ден. Ден на победата. Без деня на победата нямаше да бъде ден на Европа. В тази жестока война срещу фашизма загинаха милиони, милиони хора. Днес, когато Европа е изправена пред редица кризи и поводи за разделение, всички присъстващи отправиха призив да не забравяме историята, за да не я повторим.